И как ще е друг? Същия. Паметник. Паметника, да. И от тук така мачеш. Долу и оттам се качва по един бър и горе зад бър. Ето Снегорина. А ето го Снегорина с Варненски номер. Чакай, да. И тук е една пенирална площадка. И тя с Варненски номера. Ето и колелета. Ето Гавровото. Искам да пим по една бръсечка. Ето направи да се. Още една площадка. Жалко, че нямаше места да оценим тук. Детский акад. Пора.